Изделие есть няколко тези картини. Това са поп-ар, турби, продавани за милиони долари. Всъщност всяка известна личност по света е удостоена с поп-ар изображение. Разбира се, с изключение на българските звезди. Докато различни издания бъдат на техен адрес, аз реших да застана зад тях. Ще създам 10 оригинални поп-ар картини на 10 от най-известните български лица. 10 звезди, които вие обичате и които същевременно мразите. 10 лица, които плюете и едновременно копирате. Всяка седмица ще представям по една картина. Някои от картините ще бъдат инкрустирани с кристали Сваровски, други ще крият себе си истини, а трети ще бъдат нарисувани със собствената му кръв. Не правя това, за да бъда известен. Всъщност, никога няма да видите лицето ми или да разберете името ми. Нямам артистичен псевдоним. За вас ще бъда човека без име. Кой съм аз всъщност, не е от значение. Важни са само единствено картините ми и хората, за които ми правя. Wish I was too dead to cry. A self-affliction fades. Stones to throw at my creator. Masochists to which I cater. You don't need to bother. I don't need to breathe. Keep slipping farther. But once I hold on, I won't let go till it is. Wish I was too dead to care. If indeed I cared at all. Never had a voice to protest, so you fed me shit to digest. I wish I had a reason. My flaws are open season. For this I gave up trying. One good turn deserves my time. You don't need to bother. I don't need to be. I'll keep slipping farther. But once I hold on, I won't let go till it bleeds. With its memory.